Чакам Фило, ще направим едни 10 км. Ще трябва да ги направим под 50 минути. Аре бе! Брат, умирам от студ. Значи това е тайната да бягате дълги разстояния лукумче. Стартирахме. Еба ти условията. Стана 1 километър. Той брачет ли беше питал? Направи клип с Фило. Племенника, ето. Правим клип с Фило. Ако го гледаш, чуй да бягаш. Най-вероятно ще го гледаш, те че той да бягаш. Чуй да бягаш, да. Аз тук имам чувство, че ми е по-трудно. По брадата имам скреш. Ще ми замръзне брадата. Давай, кой ще носи лодките? Давай, ми остана. Минимални шансове са да завършим. Сега ще видим, ще дадем всичко себе си. Давай. Колко са? 2 км ще ги издем. 10 км обягане, като 5 км само ще 10. Let's go! Още малко стана. 150 метра поне на мен. Имам още 50 метра. Готови сме. Yes! С 200 дни нивелация 200 метра. Тъй, че който си мисли, че лесно може да дойде да се пробва. Какво става, хора? Здравейте и добре дошли в новото видео. Значи записва се на 31 декември, но ще гледате видеото през новата година, така че за много години бъдете живи и здрави и всичко най-хубаво ви пожелавам през новата година и каквото си пожелаете, това да се сбъдне. Чакам Фило, ще направим едни 10 км. Трябва да дойде след малко. Ще тръгнем от тук нагоре по пътя, после към гроба на курсистите и обратно ще слезем по стъпалата и ще съберат 10 км. 10 000 ще я кажа. 10 км ще се съберат. Нямам търпение. Вчера направих 5 км. Мислих, че ми бъде последното бягане за годината, обаче днеска ме така покани и викам, що пък да не направим едни 10 км сега. Ще трябва да ги направим под 50 минути. Той по принцип бяга доста. Като цяло много добър атлет е, защото хем му върви силата, хем му върви бягането и само да не го изложим. Сложим с синята лепенка Nozway, ако искате да дишате много по-добре. Nozway.bg с има 20 за 20% отстъпка. Сини, розови, те са специални за спорт. Също така слагам и безцветните, които много ме кефят, защото мога да си ги носите така на свободно ходене, прямо като излизате някъде, защото не си личат толкова много. Аре, кога ще дори той? Като цяло влога ще бъде POV. Главната част от влога ще бъде на самия chest mount. Сложил съм си микрофона, надявам се да се чувам добре и духа много гаден вятър. В принцип не е студено, обаче вятъра го прави много гадно. И след бягането ще направим една ледена вана. Аре бе, брат, умирам от студ. Ей го идва, бяга. Загравай. Благодаря ти много. Как сме? Кой е това? Захар ни заводи. Ти сега ли го хапна? Да. Сега ще го хапна. Брат, мега студе. Аз съм с шапката. Аз взях без шапка, ама викам не. Ще се върна, защото... Значи това е тайната да бягате дълги разстояния лукумче. Помага, със сигурност. Да раздвижи малко коленете ще. Мен вчера ми беше последно, ама днеска пак. Тото ще се качи за новата година, тъйче. Новото последно бягане. Новото последно бягане. Ти за колко си правил максимално? 47 и нещо. Това добре ли? Качим бързо до 25 минути, качим той. Ще имаме 25 минути да направим петицата, което е изи, брат. Докъде трябва да качим 25? До информацията? Да. Чакай само да включим. Аз използвам на Nike, между другото. Обаче не съм къп. Това свът ни... Той съм го ял много път. Те ли? Може да станеш с пъхър на ръцете. Може. Не изключва да... Готови ли сме? 10 км. Откъде ще такова? О, така. Стартирахме! Чакай. Включва се Симеон от бъдещето, за да ти сподели нещо. Ако искаш да станеш мембър на канала, може да го направиш от бутона "Станете член", където има 3 нива на мембърство. Всяко едно ниво подкрепа с различна сума, която сума се инвестира в канала. Също получавате бонус, които сте мембъри на този канал и специална поредица, която е Mindset поредица. За сега има 2 качени епизода, които можете да разгледате, да видите и да научите нещо от моя личен опит. Ако искате да го направите, знаете как да го направите с бутона отдолу "Станете член". Връщаме се обратно към бягането, което си беше доста интересно. То по-нагоре трябва. Вятъра да отихне. И би трябвало. Ма дали ще е? А горе кой ще бъде? Чеп. То ние сега с вятъра бягаме.
Трябва да мина за тебе. Каза като отвори дроба. Ще мини време. Мога да стигнем горе, докато се отвори. Ебати условията. Газ. О, гаден вятър. Брат, то вятъра го прави много гадно. И трудно. Да. Тук се ядва. По-равничко е. Топ. Седо някой ме пусна. Нима дърпа вече. Стана 1 километър. Поне при моето. О, какво затише? Да. Топ. Малко притеснително. Нагоре не се знае. А това е отвореното. Като излезем. И какво ти бяга цяла година, за да направиш 800 км, другите са по 2000. Да, бе. Ебайта. Ама те бягат всеки ден. Да. Аз се разбързах, те ще да настигам. Трябва да се завържим и го настигаме. Много трудно, защото вятъра духа точно срещу нас и все едно някой те дърпа. Ама сега е добре тук на завет, между дърветата. И ще наваксаме сега с времето. После как ще правиш ти на бана? Как? С лекота. Това аз после не усещам. Пак се разбързаш. Да, другата обувка. Пак се развързах. Опа! Отпуши ли са малко? Да, ама... А ти вчера 10 км си ги правил в градската и обратно? Да. Ама много гадно ми беше. Заради това, че се чувстваше болен? Такова. Еми, нагладно. Ага. Сутринта 6:30 6,5. станах. 7 излезда. Сам ли беше? Или с... Динче. Да. До завоя ще и тежко. Тук топличко. Оп. 2 км ме са. 2 км. Добре сме. Поне не е като лятото да те мури жегата. Да. Тук не мога да... Докато се стоплиш. Ама тези дрехи. Да. Пък не отивай да сложиш яки. Да. Те ще се забавяш. Чак такова ниво не съм стигнал да бягам по къси гащи и къс ръкав. Зимата. То няма файда. Да. Да заболееш. То не е само. То... Стави мале. Да. Колко пък да разгрея, нали? Со мен... Не знам, може би тялото, ако свикни, може да не му обръща чак такова внимание. Ма те слънцето, като пече е топ, като няма вятър. Настигаме Баира. Да, бе. То вече като минем острия завой там и вече е приключил, защото сме към края.
Това ми е много равно. Го чуваш? Къде дигни малко крачката, те на инерция. Поне после знаем, че няма такива бъйри. Да. В смисъл, чак толкова стръмни не са. Добре. Като няма вятър, вече се усещам разгрял. Пръсти, тялото. Имаме още 2 км и 850 метра са в момента на моят телефон. И на твоя? 20. Да. Аз съм тръгнал малко по-късно. Добре, че няма вятър. Да. Той бърчет ли беше питал? Направи клип с Фило. Ето правим племенника, ето. Правим клип с Фило. Може би не беше лятото, ама за... Ако го гледаш, ще да бягаш. Ето има призив. Най-вероятно ще го гледаш, те че да бягаш. Чуй да бягаш, да. 3 км. Окей. Шампиони идва с мен. Ти ще се оправиш май догоре. Почувствам, ще ме боира. Да. Точно. Той както караше, добре, че им беше завил надясно. Да скачаме през мантилялата. Тогава ти ще на нашия дясно. И се едно нищо е стало. Да. Имаме си таргет. 10 км за под 50 минути. Сега ще ги направим някакъв. Ще наваксам. Сега като се бегнат, като качим байерите. Какво означава бодикам? Кое? Бодикам. Ето е. Били? Да. Тренираш ли? Да. Имаш едно време. Да, бе. Защото ми е на тялото, на гърдите. И да и бодикам. Асекса. Гърми. Топ. Вече 350 км бягам. Трябва да сменяш маслото. Трябва да сменям целия. Износа са. Да. Мачкват само. Те са много държат. Те като специално за бягане. Ти бяга скока. Тя много бързо. Да. Ама пък ние правих 25-30 км. 2-3 пъти. Нормално, значи. Даже повече от 2-3 пъти. Само зуците. Махнече. Според мен трябва да дигнем лекичко. А? Дали няма да дигнем лекичко? Да дигнем? Ими, ти ще кажеш, ти си бягал 10 км. Добре ли? Добре. Оп. 4. От вчера имам малко мускулна треска на бедрата. Сега ще се Пък този големия прът и знаеш как боли. Голяма площ има. Къде да се разкъсва. Здравейте. Да не духа. Те да боли. Ама... Го почне. Почне. Ама поне на духа отзаде. Да. Ето е 25 на тук. Още 25 пъти. Добре.
Аз тук имам чувство, че ми е по-трудно. Да, Докато... защото натоварихме краката на баера. Да. И сега тук не остана. Само още 5. Опа. 5 километра. Много комче държи. Окума държи, да, енергия. Лайфхак. Ти ги разбираш тези работи. Ти си бягал доста на дълги разстояния. Окумчета, гелчета. Електролити. Тук ще имаме изкачване. То до завоя. Да стигнем казаните, Следа. после връщане до подлез. Не знам що, ама я знаеш, че вече свършваш. Да. Мен пак там, примерно, за самото обръщане много ма забавя. Тако. Не мога после да набера тази скорост, която съм имал преди. Да, няма. Някакво. Пълно щастие. Та трябва да продължим към кьошковите, че. Да, после ще умеем студ. Да. Почти на 6 км. Държим си темпото пък. Ако трябва, ще заселим. Много добре се раздвижиме. Сега след баира, като качихме нагоре, отворихме дробовете и все по-лесно става. Ето там на завоя свършва другия баир и кажи речи, почти сме приключили 3/4 от бягането. 6 км. Като стигна, Само 5 км, не? Да. И преди той колко си разгрял, да. колко не си, най-вероятно не си. И ти се отпушваш на 4-тия километър. Към края. Обаче като имаш компания, по-лесно се бега. Да, Отколкото като си сам. като сам скучно. Ами то трябва да си пускаш музика, евентуално. Ама после на състезанията няма музика. Деца вика. Кошта надъхва. Не остана, докато бърнем. Фу. 7 км. Саха. Малко добре да ставиш. Ще стане. Защото 3 км с 4-5 стане. Въпросът е къде обръщаме. Тук на казан. Ще, ама то сега. По брадата имам скреш. Ще ми замръзне брадата. Давай! Кой ще носи лодките? Кой ще носи лодките? 9 гоги се залипчва. Кои лодки? Давай, ми остана. Шапката малко. Добре, че имам шапка. Ще ми замръзни главата тук. От този вятър. Минимални шансове са да завършим 10 км под 50 минути, ама важно, че сме събрали. Сега ще видим, ще дадем всичко от себе си. Като за... Да. Другия път ще сме по-бързи. Гаранция. Всичко е
до повторение. Давай. А? Колко са? 2 км. Ще ги издем. Оп, 8 км станаха, давай. Към паметника ли? Еми да. Натам. Добре, хубаво. Кей така ще. Кога знаеш какво ти е, само си знаеш какво ти е. Звънят ми обаче. Извинявам се. Вико, брат, не мога да се дигна в момента, защото бягаме. 10 км бягане, като 5 км само ще 10. Здрасти! Как си дробовете? Разгрели? Ама краката. Ти вчера си го правил. Само ти си знаеш какво ти. Let's go! Дай да минем този бър. Давай, да. Значи, когато там продължаваме надясно. Let's go! Аз имам още обаче. Още имам. 400. Let's go! Още малко стана, 150 метра поне на мене. Да, няма, аз не съм свършил. Имам още 50 метра. Още 50 метра имам. Готови сме. 10 минути. What? 10 минути. Bro, what are you talking about, man? Не 10 минути, 10 км. Yes? Да. За колко време? 50 минути и 30 секунди. Аз съм 50 и 53. Това ми е първото 10 км обягане. За тая година. И последно за тази година, ама клипа ще го видите 2026, тъй че аз съм ги избягал миналата година, ама вие ще го видите в бъдещето. Много добре. Брата, имаш да бягаш към 600 км, не знам какво ще правиш. Те са 6. Те станаха 5000 лайка, което ще рече около 1000 км. Еми, там до Германия ще стигнем. Сега ще вземем по стъпалата или стречинг ще правим? Ами, стречинга вкъщи, защото много студено на нас. Значи, Както кажеш. може малко. Е там долу на завет. Да, само да ни духва. 10 км успешно. Вече ще направим стречинг. Първите 5 км са баир с 200 денивелация 200 метра. Тъй, че който си мисли, че лесно може да дойде да се пробва. Не е никак лесно. Защото ако е на писта Да. и няма такова баири и такива неща, със сигурно ще го направим под 50 минути с лекота. Сигурен съм. И да няма вятър. Нали, не че се оправдавам. Пътуваме до Стария град и обратно, за 45 минути ще стигнем. Тъй. Слизаме вече. Няма да правим стречинг вкъщи. Решихме го. Бързо се случите и решение. Здравейте. Не, по-скоро сега ме заболяха вече пръстите. И се усеща неприятно при слизането на стъпалата. Не знам как трябва да слизам.
Поне замес, брат. Да. Тук е добре. Такъв прасец само с ген, не са прави с повторения, да знаете. Да. Ти- Има два прасеца в едно. На единия край. Правим малко стречинг, че доста така се набиха пръстите и ахилесите. Минус Валя? Сигурно. Ти го сеш там. Да. Нали? Бати. Емо Чилаков, минус 2 градуса. Ма то вятър, силно заради вятъра е толкова, брат. Ама се усеща като минус 8. Винаги мога да кажем, обувките ни бяха удобни, студено. Много духаше. Но то да е лъжа, Еми да. пак ти си ледена вана. Аз съм ледена вана, да. И сега влизаме в ледената вана и 2 минути и сме като нови. После едно топло душче и сме направили контрастния. Студено топло и възстановяваме като бебе. Ма сега правя студено, виж, сами и студено. Сега ти си. Ще отида на топло. Еми, Духа ма вятъра, зверски ми е студено. И като отида по топлия душ, аз ще направя. контрастка. Да. Не, шамаш. Ама той идва с вас да бяха салута ли там, кой беше? С колоездене, плуване, бягане. То, знаеш какви количества? Ми 200 и колко километра, май общо ли колко е? Значи 3 км 80 метра плуване, Да. излизаш от водата, 180 км колело, слизаш в колелото и бягаш по цял маратон. Брат, тато е за изради. Да имаш 180 км. Колело и след това да бягаш 42 км, брат. Не сме стигнали още и ниво. Аз си обичам петици, десятки. Това е максималното. 3 рунда по 3 минути може също. В ринга. Не знам, по-дългите бягания са. Се би го направил те за челенджа, ама те да ги бягам постоянно не. Старчета, примерно такива по-къси спринтови То, брат, дестинации. виж, ма Почнах да куцам леко. Че почнах да вървя по някакъв много странен начин. Ей, не знам. Приключихме, ей! Много яко. Много яко, много добре, като се развиш. Аз не знам хората, които не се движат, как се чувстват. Аз също като не бягам след депресъм. Брат, то като се развиш, всичко ти е по-добре. Света е по-хубав. Все пак, особено пак бягането е нещо, дете е познато на човека. Да. Въпреки че аз не си мокря глава такова. В смисъл, Не, говоря ти. по принцип да. Аз, Виж. защото като се къпя с дина вода и си мокри главата, иначе Да. гледам, ти дет съм натоварил, примерно краката, ръцете, то повече, защото аз нямам такава вана като твоите. Да. Пък и нямам где да я сложа, то остане някаква вана, да си На терасата не стана? Брат, Няма да се. Абе не си го решил, не си го направил. По-скоро. За момента. Нали? След време мога да си направиш. Ваничка. Като комшията има вана за хода, аз за его. Брат, аз мога да правя спа центъра. Брат, тръгвам аз. Добре, Фило, айде. Да потичам още малко да пиеш ти. Добре, айде, Фило. Айде. Благодаря. Приключихме, както видяхте, 10 км. Слязахме. Сега ще влезем в ледената вана. Обаче, много добър експириенс. 10 км стана много добре. Доволен съм. Раздвижихме супер. Не е това времето, което искахме, но като за второ бягане е топ. И сега до година почваме вече оф-сизъна, който ще го видите след този клип, където ще се подготвим преди самата подготовка. Ние почваме на 19-ти, ще направим оф-сизън около 1-2 седмици, за да мога да се подготвим преди самата подготовка, че не е хубаво да се влиза и така, без да се подготвил, да станеш от масата и да отидеш да бягаш. Не е добре, защото по-бавно ще се влезе във форма, пък и има риск от контузии. Само искам да покажа нещо. Лед. Градусите са около нулата. Да възстановим, правим 2 минути в ледената вана. И после ще вземем един топъл душ да направим контрастен. Много добро бягане. После като направя един стречинг съм като нов. Гледайте. Приценях хигиенично, да? Имаме си лед. За първи път така виждам лед във ваната. Миналата година нямаше толкова.
абонирайте за канала, харесайте видеото, дайте хайп на видеото също така, защото се борим с другите създатели на съдържание. Последете ми в социалните медии, защото и там пръскаме алгоритъма с нови предизвикателства, нови неща. Ще разберете какво предизвикателство съм направил. Ако не ме следвате, може да отидете да направите, да видите най-известното клипче кое, но ще го обясня в друг клип, който ще направя в YouTube. Коментирайте, давайте вашата подкрепа по такъв начин и се радвам просто, че създавам съдържание, защото е много яко. Продължаваме поредицата за мембърите, където ще бъде за Mindset. Сега сме качили 2 видеа, така че съм много доволен от себе си. А 2026 година ще бъде още по-успешна. Бъдете здрави, каквото си пожелаете това да постигнете и винаги мечтите ви да бъдат много по-големи, защото когато са ви големи мечтите, може да не ги стигнете, но ще много по-близо, отколкото са ви по-малки мечтите. Бъдете земни, бъдете човечни, защото на първо място сме хора. Готови сме. Край на видеото.